Здравейте! Хайде да тръгваме към летището. Днес е полетът ни за Полша и вече нямам търпение. Пристигнахме на летището, времето беше страхотно, слънчево, топло и много приятно. Летяхме с Wizz Air. Полетът беше някъде около 3 следобед, понеделник. Полетът е, тъп не се лъжа, 2 часа, не повече. И изобщо не се усеща времето. Пътувахме доста добре, така че съм много доволна. Тук вече сме в автобуса, който ни отвежда към самолета. Честно казано, мислих, че ще има много малко хора в полета. Не знам защо бях решила, че няма толкова пътуващи до Варшава, но самолета беше пълен. И не само с българи, даже с поляци преди. Така че явно доста българи пътуват. Ето малко кадри, които се това Варшава. Добро утро! Тук показа малко тази от метрото, тъй като самите бяха много натоварени, пътувахме често локация. Ето и малко кадри, двореца на културата и науката. Беше много красиво, определено се заслужаваше гледката. Тук вече сме на площада пред самия дворец на културата и науката и се отправихме към следващата ни локация. В Полша бяхме общо 3 дена пълни, но правихме страшно много обиколки, но за съжаление не ви заснех всичко, тъй като беше свръхнатоварено, честно казано, не успях. Тук показвам и малко кадри от емблематичния дворец Белверде, по който ви показах музикалната пейка на Ступен. Дворецът се намира в центъра и към днешна дата се използва като резиденция на настоящия президент. Беше много красиво, много чисто и приятно. Просто уникално. Времето беше също така супер. Тук сме вече и в двореца Лъженки. Разглеждаме прекрасните градини. Доколкото си спомням, този дворец е бил резиденция на последния полски крал на име Станислав, но не помня другите му имена. Тук също беше разкошно, много спокойно, чисто зелено и навсякъде беше пълно с различни патета, катерички и всякакви такива животни. Беше наистина много интересно.
И малко финални кадри. Тук вече се тръгваме, тъй като сме доста изморени. А и ни предстоеше обиколка на Варшава с кола. Тук вече ви показвам малко кадри от пътя ни из Варшава с кола, да придобиете представа горе-долу как изглежда. Това, което мога да кажа за Варшава в обобщение, нямах никак високи очаквания, но стъпвайки в Варшава, видях, че това е един много хубав град, много добре развит, много зелен. Пълно е с дървета навсякъде, както може би виждате. Пътищата са страхотни и, честно казано, шофьорите карат доста добре. Няма това притискане и бързане, както в София. Определено Варшава си заслужава и трябва да посетите. Цените са, бих казала, като в София, дори на места и по-евтино, но категорично не е по-скъпо. Във Варшава валутата е злоти. Така че след ми може да видите курса спрямо еврото, но определено в никакъв случай не е по-скъпо от София. Има страхотна храна. В тези дни опитахме традиционна полска храна, пироги. Те са много известни там. Бяха много вкусни и всякакви други ястия от картофи, на които вече не си спомням имената, но може би знаете или не знам, но в Полша се ядат много картофи. Освен, че се пие много водка, се ядат и много картофи. Но определено Варшава е дестинация, която си заслужава и по-скоро да я посетите, когато времето е по-топло и хубаво, тъй като има много места за разглеждане, когато е есен или зима, или пък дъждовно, със сигурност не е от най-приятните изживявания. Но определено през юни, юли, август и може би септември е доста добър вариант. Варшава. Добре. Ние бяхме в началото на юни и в един от дните дори беше доста топло и бях по къс ръкав. Другите дни бях с просто жилетка, на моменти си обличах и тънко яке, но като цяло. И тук вече сме на летището в Варшава и се прибираме към България, защото е вече време за работа. Който ходил на тимбилдинг ходил, който ходил на децата ходил, вече се завръщаме към работните живота. Това е от мен. Скоро става. Ви такі купочки.